Кои сме всички? Браво! Краси. Пламен Петков. Пламен! Наталия. Христо. Мариана. Ваньо. Тони. Лунчо. Боян. Ани. Цвети. Васко. Емо. Стефан. Любица. Иван. Маргарита. Вести. Кирил. Сашо! Боба. Петър. Тонката. Георги. Бея. Иво. Настя. Гергана. Дали. Пепи. Венци 100. Михаил. Борислав. Мартин. Калуян. Благовест. Георги. Ники. Ибро. Деси. Албена. Браво, хора! Момчета, как беше качването? Супер. Хареса ли ти? Да, много. Браво, искаш ли пак да го направим някой Да, път? искам. Ще го направим. Ванка, как беше? Браво, Ице, добре ли беше нагоре, приятелю? Да. Добре. Как беше нагоре, приятелче? Много добре беше. И който иска, поканим да дойде. Това за трети път се случва. И аз съм доволен на Гери. Браво, Гери! Браво на всички! Едно от най-хубавите събития, които аз съм имал удоволствие по някакъв начин да се включа. Качихме се догоре, днес е 1 март и успяхме да го направим. Всички сме много доволни, много щастливи от това, че успяхме да направим щастливи момчетата, от това, че успяхме да направим щастливи себе си и се надяваме да имаме възможност да го правим по-често. Наистина е страхотно. Аз едва вчера разбрах за тази повече от прекрасна инициатива и се радвам, че съществува. Ето ни с последната шейна! Струва ми се, че тук е забавно.